Здравейте отново, скъпи приятели, с отговорите на вашите въпроси, които продължават да бъдат изключително много, независимо от развръзката в световните шампионати във Формула 1 тази година. Мартин Димитров повдига една много интересна тема и търси коментар относно предложението, което Франц Тост каза изнесе преди известно време, по време на онази среща в Португалия след състезанието, относно бъдещето на задвижващите системи и изобщо бъдещето на Формула 1. Предложението на Франц Тост за още една възможност за изравняване на силите е отборите, които имат по-силни задвижващи системи, да имат просто по-малко количество гориво. И по този начин силите в състезанията да се изравняват. Дали това не е чист комунизъм? По този начин ли просто трябва да се изравняват силите в Формула 1, е темата, която повдига Мартин Димитров. Наистина изключително интересен въпрос. И всъщност това предложение на Франц Тост е само част от една изключително сериозно разглеждана серия от предложения за изравняване на силите. Дали това изравняване на силите обаче няма да бъде в противовес на цялата история на Формула 1, на смисъла на Формула 1, да изравняваме силите с по-малко количество гориво в едните резервуари, да могат те да нямат същата възможност да атакуват, да се борят в хода на състезанията спрямо онези, които разполагат с по-слаба техника поради една или друга причина. Имаше предложения по време на срещата в Португалия за забрана, примерно, и на използването изобщо на аеродинамичните тунели. Нещо, за което писахме в последния брой на списанието. Естествено, Макларен, които строят нов аеродинамичен тунел, категорично се противопоставиха. И вече отиваме към голямата тема. Дали с подобни решения спорта може да стане по-интересен? Дали наистина те са правилни за неговото развитие? Значи, това, което мисля по въпроса е, че това в някаква степен е изкуствено изравняване на силите. Значи, това са неща, с които в миналото по един или по друг начин са се случвали по-интересни състезания и се случват все още, примерно, в шампионатите за туристическите автомобили. Там се слага допълнително тегло и така нататък. Но това не е върха на автомобилния спорт, какъвто е Формула 1. Формула 1 трябва да бъде винаги дисциплина и е била винаги дисциплина, в която успеха идва като следствие както на работата на отбора, на пилотските умения, така и на технологичното развитие. И ако подобни мерки се приемат, това би принизило в някаква степен Формула 1 като дисциплина. Така мисля аз. В някаква степен, разбира се, всички са обединени около идеята формулата да стане по-интересна, с по-изравнени сили. Част от политиката в финансово отношение, например, може би има смисъл, защото с едни и същи ресурси, отборите, да речем, с по-добри идеи, могат да постигнат по-добър резултат. Но идеята, развитието, добрата реализация, в крайна сметка, добрата работа на отбора, да дадат резултата. Не изкуствено да отрежем по един или по друг начин работата на един или друг отбор за сметка на онези, които са малко по-назад. В тази посока всъщност са част от решенията, които вече действат. Примерно ограничаването на аеродинамичните изследвания за лидерите са стъпка именно в тази посока. Дали това ще даде някакъв резултат е също доста спорен въпрос, защото лидерите работят по-малко време в аеродинамичния тунел или използват по-малко CFD изследвания, но работят с по-силна техника, те са по-големи като отбори и могат да постигнат по-добър резултат и за по-кратко време. Така че това са така нещата. Не мисля, че това ще доведе до някакви драстични позитивни резултати, но е факт, че всички търсят във Формула 1 начин да изравнат силите. И това беше само едно от предложенията. Всъщност, той дори не беше разглеждано. Така че голямата тема отиде към това какви да бъдат задвижващите системи в 2026 година. Това е голямата тема, за която също пишем и в списанието, защото как изобщо ще се развива автомобилната индустрия и как Формула 1 ще остане лидер в нея. Какво точно трябва да направи като правила, за да може да отговори на търсенията, които ще има в автомобилния свят, които категорично няма да са само и единствено електрически
автомобили. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.